бързо. Няма засада. Много хубаво се измъкнаха белите и ето в този момент Топузов бележи 1-0 за Славия. Точно в мига, в който ми се струваше, че футболистите на ЦСКА бяха успели да организират защитата си малко по-добре. Сега пак опита им да направят засада при тази контра не стана. Виждате откъсването на Лазаров. Хладнокръвно изигра Лазаров ситуацията. Топузов се включи там и отбелязва този гол, след като вратаря Иванов е безпомощен. Един на 0 за Славия.